БГ. И това е моя лаптоп. Да знаете, че го отворихме. Не сме го отваряли смисъл. Лаптопа дори още не сме го виждали. Ето тук сме ги разтворили специално за вас да не се разкарваме. И тук махнахме ето това тиксо, защото имаше тиксо. И тук това цялото беше в един цял плик и... Да, ще голям. Тата, ще малко да преместим с камерата. Така. Нали ще носнем лаптопа? Дали се вижда добре? Да. Екстра. Значи... Така. Виждате ли те? Я дай първо зарядното да почнем. Аз ще съм готов да Да, извадя. ето го. Зарядното. Аз сега няма да го... Ето. Аз сега няма да го сглобявам в лаптопа. Само ще го показвам, защото той... И самият лаптоп. Специално сложим в такива стилкорчета. И той е добре опакован. Хубав е опакован. Дай да махнем на лончетата. Така. Така. Ето го и самия лаптоп за първ. Стария ми таблет. За първ път виждам това. Сега да го отворим. Така. Така. Ето той има такова. Ето кои самият лаптоп. Може да не виждате хубаво, но лаптопът е прекрасен. Мониторът му има HD и е на Intel. Доста хубав монитор. Видеокартата още се той няма Windows, но доколкото виждам има такова. Чува силен звук. Доста хубава букса има. Видеокартата му е прекрасна. И като цяло Виктор каза, че лаптопа не е долу. Така, ама аз като го видях и като го оцених. Аз доколкото предлагам, мисля да му сложиш Windows 7. Той... Не, всъщност не. Трябва да си сложиш Windows 10. Зависи какво ми сложиш как. Какво сложиш по страница. Да, защото ти още не знаеш как. Не, че аз знам да е, може би малко. Ама, така... Аз и без това ще го предвидвам. Защото, нали, като няма Windows, няма смисъл да го слагам. Опа, изпуснах нещо. Какво? О, да, пак. Да изискам. Ще сложа, няма се. Хора, няма да е само това, ще има и друго. Първо ще го измислиме, може да паузирам клипа. Как се видиш? Не знам, но така не можеш. Да. Шита. Да, забравих, че може да сложите 3 USB-та и това и рестарт му е OnKey Reverse нещо си и самият лаптоп се казва Lenovo. Идеята 100, предлагам ви го горещо, много хубав лаптоп. Чист е, прекрасен е просто, но задната частта седи по самият лаптоп, ето го и долу. Ето го, имам го. Така. Повярвай, пада. И ще кача камерата. Хора, Качвам камерата. Хора, да знаете, че когато ще оправям лаптопа, когато имам Windows, знаете, че когато имам лаптопа Windows, ще направя специално видео как го вкарвам, не как вкарвам Windows, а как включвам самия лаптоп и може малко да поиграем на нещо. Но първо сестра ми ще ми стегли това CS106. Поне тя ми хареса. Ще сложа. Говорим, бе. Клечиците ми, възрождение ми ден. Много са. Help. Чакайте, хора. Може да няма нищо на камерата и се вижда само един съд, не знам. Пак. Хайде, така му. Здравейте. Аз съм много. Пам. И хора, мисля това да е за клипа. Надявам се да ви е харесал анбоксинга на лаптопа на VG. Съжалявам, че не съм с него.